Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Отговаря Красимир Янков, БСП. Беновска пита. И казвам добре дошъл на господин Красимир Янков от БСП. Посрещаме ви с въпроса на Бил Клинтон. Политиката глупако. Какво се случва, господин Янков, в вашата 100-годишна партия? Изобличавате... Е видимо за българските граждани. Защо? Ние сме функционираща партия, за която всичко се знае. Понякога се интерпретира по особен начин. Но от кого се интерпретира нашите по особен позиции начин? И процеси, които текат при вземане на решение, са видими. От кого се интерпретира по особен начин? От... И доброжелатели, и не толкова доброжелателни анализатори и журналисти. Демек, вие сте чистите и честните, хубавите пък ние недоброжелателни гербаджи. Не, казах и доброжелатели, и други. Но общо взето обективно, мисля, че българският народ е умен. Войната с ГЕРБ е обявена ли? Войната с ГЕРБ мисля, че трябва да се води на терена на парламент, на терена, на който нашите съграждани правят своя избор, но не мисля, че трябва да се преминават граници. Къде преминахме границите? Хасково е много близо до външната граница, ако мога си позволя да такава шега на България. Там преминахме ли границата? Нека да преценят тези, които гледат и едната страна, и другата страна. Те ще направят и своя избор, когато му дойде време. Вашето мнение? Моето мнение е, че има много сериозни теми, за които трябва да говорим. Това е шуробаженащината, за която напоследък е модерно да се говори от БСП, че съществува в ГЕРБ, не е най-важната тема за вас. Политиката трябва да е разговор за бъдещето. Ако има факти и обстоятелства, които уличават присъствието на политици в изпълнителната власт, на местно, на изпълнително ниво, то трябва да е видимо. То не може да се скрие. Независимо от това, кой как го приема като обявяване на тези факти. Кое е невидимото в БСП? Например, сега сещам, вие казахте, че при вас всичко ясно, публично и така нататък. Аз нещо напоследък не виждам Стефан Данаилов, който бих нарекла патриарха в БСП и който все още ли е заместник-председател на партията? Аз го виждам и в парламента. Аз го виждам визуално, не го виждам в действие. Бъдете сигурни, че когато Стефан Данаилов има какво да каже, все пак той е един от нашите редици с най-високо доверие и авторитет, това няма да го спести. А не, аз друго ви питам, сега не ми се измъквайте. Корнелия Нинова е подхванала една голяма битка с ГЕРБ. Не се измъквам от нито един въпрос. Участвам във всички предавания, в които бъда поканен. И мисля, че всеки политик, особено тези, които са избрани да бъдат и от тях се очаква да бъдат държавници, трябва да отговарят на всички въпроси. Благодаря за което. И вярвам, че е така. И затова съм ви поканила и ви питам с доверие. Не говори само за мен, говори за тези, които олицетворяват и държавното управление в момента, защото има и такъв случай, който трябва да сме обективни и да кажем, и във вашето студио, че не трябва да има неудобни въпроси. Не трябва да има избирателно участие, а трябва да има готовност всеки, който е общественик, да отговаря на всички въпроси, които касаят него в качеството му на държавник. Малко по-кратката версия ми кажете и не толкова и настоятелно. Кого визирате? Един политик, един държавник трябва да отговаря на всички въпроси в качеството, на което имам предвид случая, който стана известен в последните дни с вице-премиера, който аз очаквам да отговаря на всички въпроси като държавник. Господин Янкове, говорете ми с имената, го губим минути да се разпитваме. Вице-премиера Валери Симеонов. И какво за него? Ми смятам, че като държавник в
качеството си на вицепремиер, трябва да е готов да отговаря на всички журналисти, на всички въпроси. Аз мисля, че той отговаря. Нека да е ясно, че върви интерпретация, която по неговите думи той си избира къде да участва и на кои въпроси да отговаря. Не така, аз, например, имах намерение да го включа сега, обаче, понеже не се доразбрахме... Това са негови думи. Добре, щеше да участва тук, но го отложих за друг път. Това са негови думи, че той си избира къде да участва и си избира на кои въпроси да отговаря. Аз смятам, че един политик, особено който е избран да бъде и държавник, в качеството си на позицията, която заема, отговорността му е много голяма и той трябва да отговаря на всички въпроси, зададени от всички журналисти. Еми тогава, ако сте толкова... Ако сте толкова... Исках да употребя една дума, а не знам как ще прозвучи. Силен. Защо вашата лидерка Корнелия Нинова, например, отказва многократно да участва в Беновска пита? Трябва да я попитате. Нали всеки политик трябва да отговаря? Говоря за себе си, говоря и за моето мнение, и за Валери Симеонов заговорихте. И за всички политици. Аз се казвам, ето, вашата най-близка, вашата лидерка, Корнелия Нинова, си избира къде да участва. Председателя на БСП може да бъде попитан като публична личност и в парламента. Нещо ви е страх, Майя Корнелия Нинова. Вие така ли го приемате? Еми, за Валери Симеонов бяха много корна, ще как да говоря пък... от името на Корнелия Нинова или от името на друг политик. Но смятам, пак ще го кажа, всички, които са общественици, политици, трябва да имат готовността да отговарят на въпроса. Да, стига сте опитали, това е теория. На практика не става така, господин Янков. Не знам, дали можете да сте ефективен в това да се случи както вие искате и както ние медиите бихме искали. Ами трябва да се промени явно тази практика. Как? Ами с активна страна. Вие сте журналистите, които ако политиците пропуснат важни за обществото теми или нямат възможност да бъдат включени в дневния ред, то чрез вас, журналистите, нашите съграждани очакват това да се случи, да се получат отговори. Ето един пример. Ще се върнем след малко пак в БСП, но президента Радев, Софийския университет, обяви война, кратко казано, на Бойко Борисов и на ГЕРБ. След няколко дни Борисов му отговори публично пред всички журналисти на всички въпроси, както вие искате, че той не търси война, че трябва да си гледа държавната политика, да си я гледат двамата, да се разбирате и така нататък. Резюмирам накратко. След около час и нещо, президентът Радев, който щеше да лети за Полша, извика само определени медии на ВИП-а, на правителствения ВИП на летището и само пред тях говори. Допреди няколко месеца президентската институция не беше толкова активна и не се виждаше желание за доминиране в общественото пространство, политическото. Но допреди няколко месеца президента беше посочен от Бойко Борисов. Сега... Как ще беше посочен от Бойко Борисов? Какви глупости говорите? Нали го избрахте вие с инициативен комитет? Не, допреди няколко месеца. Предишния президент има предвид. Сега... Ама казвайте, Румен Радев, объркахме се тук. Румен Радев е избран. Той е избран въпреки предложението на Бойко Борисов от над 2 милиона избиратели. От него се очаква да има и дневен ред, и налагане на теми. Ще не ми отговорите, тия работи са известни. Които са различни от тези, които са как тълкувате това, че настоящия президент Радев, да го кажем за всички, да не се объркат за кого говорим, си избрах кои медии да дойдат на тях да обясни на Борисов, че войната си е обявена и ще се води по всички правила, по суша, въздух и море. Аз не съм в течение на конкретния случай, кои са медиите. Сега разбираме, че има избирателност на, има, при поканите. Медиите?
Но така или иначе, чрез обществените медии е станало достояние. Това е важното. Не са всички медии. Докато Борисов говори в Ексиноград, това е обективната истина в един и същи ден. Не, на никъде не бие. На никъде не бие. Понеже вие призовахте всички политици да отговарят на всички въпроси, критикувайки Валери Симонов. Да, и вие ще имате възможност, тъй като познавам и стила и начина по който работите, да не спестявате въпросите, на който и да е от политиците. Не, въпросът е в това какво право имам аз и какво желание имам. Въпрос става дума за следното. Или политиците наистина ще бъдат национално отговорни и ще отговарят на всички въпроси. Това искам аз. И това аз ви го казвам. Искам. Дали на мен ще отговарят на дух, на всички трябва да отговарят. Да. Или няма да... На едно мнение сме, госпожо Беновска. Оценете тогава постъпката на президента Радев, който първо обявява война на Борисов понеделник, после си говорят по телефона, не му казва нищо, пряко в очите, казано образно, след което Борисов му отговаря пред всички журналисти и Радев си повика няколко да си каже, че продължава войната. Тези дни се заговори за метафорично за първа цигулка от едната страна, първа цигулка. Нали знаете, че в един оркестър първа цигулка са 12? Така че от едната страна в лично качество, тъй като е мажоритарно избран президент Румен Радев, от другата страна е Бойко Борисов, който имаме много доказателства да го приемаме като еднолично. Но със сигурност в... политическия живот, в вземането на решения, държавни решения, има и други, които са първи цигулка. Не се вторачвайте само в това, което се провокира като първа точка в дневния ред на медиите и чрез медиите. Кои са тия другите, които са първи цигулки? Корнелия Нинова първа цигулка ли? Има личности, които с позицията, която имат, трябва да бъдат приемани като първа цигулка. Корнелия Нинова първа цигулка ли е като водач на опозиционната партия? Корнелия Нинова е председател на Националния съвет на БСП, а колективен орган от 183-ма члена избрания на Конгрес. Още ли ще ми въртите и ще ми случите? Питам, има ви е страх от Корнелия Нинова. Корнелия Нинова първа цигулка ли е като водач на опозиционната партия? Не, аз бих ви казал, че примерно един... Ето виждате ли как вие не ми отговаря да на въпросите. Главният прокурор също в голяма степен трябва да бъде приеман като първа цигулка. В контекста на разговора, който водихте с... Коста преди мен. Така, много хубав отговор ми дадохте. Кажете ми за Корнелия Нинова първа цигулка ли е в политическото ежедневие? Това как процеси я приемат хората, Господи Боже, е различно от това, което аз мога да ви кажа. И ще спестя отговора от уважение към тази метафора първа цигулка. Защото аз ви отговорих. Има разлика между мажоритарно избрание, между този, който като лидер и председател е структурирал партия, и избрания председател на БСП. Председателя на БСП формира политиката на партията на база на решения на колективен орган. Разбира се, между заседанията има възможността да задава дневния ред и оперативно да изразява мнение. Но решенията са колективни при нас. Говори се, че вие искате да има избор на нов председател на БСП, че сте готов да бъдете водач на БСП, пък някакси ви е страх да кажете ясно това публично и да изразите си как метафорично ми обяснихте, че Корнелия Нинова всъщност не е първа цигулка, но не го казахте. Приемам всеки, който е избран в колективното ръководство на БСП, като готов да бъде първа цигулка. Но пак ви казвам, дори и в оркестъра, има 12 първи цигулки. Втори цигулки са 10 в един оркестър. Така. Но ние сме структурирани като политическа партия и работим на принципа на демократично единство, което значи колектив, който взема решение с мнозинство. Вие стремите ли се към лидерския пост в БСП? Няма нищо лошо в това. Това ще се реши, когато има нагласи и когато има мнозинство като воля. Иначе чух за себе си, че съм и опозиционер.
Но по-скоро приемайте ме като човек с позиция, а не опозиция. Ама ако сте опозиционер, това е малко много интересно. Ако сте опозиционер на опозиционната БСП... Не, аз не приемам, че в БСП има опозиция. Приемам, че има хора, които изразяват своята позиция и те не могат да бъдат обвинявани за това. Давате ли ми да си довърша въпроса? Хвайте, вие ако вие сте опозиционер в БСП, на опозиционната партия БСП, значи вие сте привърженик на контратезата ГЕРБ. Така ли? Каква контратеза? Еми, съдят отсреща ГЕРБ и БСП. БСП е опозиция на ГЕРБ. Ако вие сте опозиция на БСП... Не мислите ли, че въпроса, който задавате, е безсмислен? Значи сте привърженик на ГЕРБ. Значи няма никакъв смисъл в това, което вие казвате. Моята позиция, понеже чух преди известно време персонално да бъда обвиняван от председателя на партията, че съм част от тази група, която иска коалиция с ГЕРБ, да кажа и на вас и чрез вас, на всички, които гледат предаването, че моята позиция е същата, каквато има позицията от повече от 10 години, от която е структуриран ГЕРБ. И периодично БСП е вземала решение. Аз съм отстоявал моето мнение, че ние сме различни като структура и като предложение за решение с ГЕРБ. И между БСП и ГЕРБ не може да има коалиция. Последен въпрос. Продуктивно ли е управлението на Борисов 3? Мисля, че не. Защо? Когато се търси решение, което е полезно за хората, за всички нас, трябва да се чува и аргумента на опонента. Аргумента на опозицията. До този момент нямаме нито един случай, в който предложения на опозицията в лицето на БСП са приети, дори да бъдат дискутирани. Надявам се за напред да разберат грешката си колегите от ГЕРБ, защото са на ръба на общественото доверие. Така, кратко, продуктивно ли е пък опозицията на БСП? Опозицията винаги може да бъде по-продуктивна. И това е моето желание. Питам ви, продуктивна ли е в момента опозицията на БСП? А какво може да бъде в бъдеще? Ще видим, когато не покрива, вие станете лидер на БСП. Не покрива все още БСП темите, които са важни за обществото. Ние се вторачваме в неща, които са част от ежедневието, а пропускаме голямото. Примерно... Кое е голямо? Сте пропуснали кратко? Примерно, моето желание, и това ще бъде и предложение, за европредседателството да няма размиване на посланието, което ще направим като страна домакин и председател на Европейския съюз, а да има предложение, което да звучи: нека Европа и света да разберат от това председателство, че кирилицата е българска. Това е еманация на създаването. Никой на няма да отхвърли тая ваша идея, според мен. Нация, народ. В Европа вече се пише на кирилица благодарение на нашето членство. Никой няма да отхвърли вашата идея. Така е. С ваше съдействие, мисля, че няма това ще е много продуктивно. Това вие политиците трябва да... Не, имам предвид със съдействието на всички. Добре. И на тези, които говорят и задават въпроси от името на хората, и на тези, които участваме, правейки предложения. Но кирилицата е българска, е събирателно за много неща. Благодаря много. Благодаря за това участие. Беше много пълноценен разговор. Желая ви успех. Благодаря. Разговаряхме с Красимир Янков от Българската социалистическа партия. Продължаваме след реклами. Беновска пита.